Добър ден, уважаеми гости, съмишленици, хора от Североизтока. Добре дошли днес в един обичаен за Русе студен зимен ден на едно място, събрало като в шепа всички нас, жадуващи промяната. Казвам се Татяна Накабелян и съм учител по български език и литература. Пред вас съм в качеството си на общински координатор на политическа партия Има такъв народ град Русе. Давам думата на областния координатор на област Русе, Светлин Стоянов. Здравейте на всички! Много ви благодаря, че дойдохте в този студ. Казвам се Светлин Стоянов, на 51 години съм. По-голяма част от професионалния ми път премина в службите за сигурност и охранителната дейност в частния сектор. Работил съм около 3 години в банки, търговски банки, както и година и половина бях административен директор в Несле, България. Имам пълни 2 години изкаране в казармата, така че ако на господата Джамбаски и Сидеров им се наложи за пенсиониране някой друг месец стаж от моята казарма, мога да услужа. Благодаря ви. Сега един по един координаторите в Русе ще се представят. Заповяда Станислава Христова. Добър ден на всички. Казвам се Станислава Христова. Координатор съм за община Иваново. Работя в сферата на рекламата и маркетинга. Като копирайтър е по-лесно за мен да пиша, отколкото да говоря. Но знам, че силата на всички нас като българи е когато сме заедно. Затова вярвам, че заедно можем и ще успеем да реализираме нашите идеи, намерения и цели и ще осъществим промяната. Ще работя за това с цялата си енергия. Благодаря ви. Да помоля Николай Захарев, общински координатор на община Вятово. Здравейте от мен. Казвам се Николай Захарев, съм общински координатор за община Вятово. Присъединих се към този прекрасен екип с мотива ми, че може и клиширано да звучи, но искаме да направим нещо по-добро, децата ни да заживеят в един по-добър свят. За това трябва усилия и работа. Така че се надявам всички заедно да го постигнем това. Всичко добро. Да заповяда Стойчо Минков, общински координатор на община Бяла. Добър ден. Казвам Стойчо Минков, съм от Бяла. На 31 години съм, имам различни бизнеси. Занимавам се с няколко неща, защото съм разбрал, че трудно може да се случи човек само с един бизнес. Благодаря. И от нашите гости давам думата на Тошко Йорданов, заместник-председател на политическа партия Има такъв народ. Здравейте, много се радвам, че сме заедно. Денят си е студен, не знам за вас какви са и стандартите в Русе, обаче като цяло си е доста студено. Благодаря ви, че сте тук. Благодаря ви, че сте с ясното съзнание защо сте тук. Защото сте нормални граждани, на които просто им е писнало да управляват живота им някакви буклуци. Докараха ни до там, че хора, които имаме нормални професии, нормални животи, да се налага да се събираме в политически партии, за да можем да си контролираме живота и живота на децата ни и да спре това безогледно крадене. Така че до изборите има малко време, а вие сте длъжни да се срещате с хората, да говорите с тях, да им обяснявате защо изобщо съществува тая партия, защо е важно да излязат да гласуват на 4-ти. И това е работа общо взето от врата на врата с хората. Очи в очи, защото знаете, че има ужасно натрупан страх, особено в малките населени места. Не знам как е в Русе, който е голям и прекрасен град, но в околностите едва ли е точно така. Трябва да им обясним, че колко е важно да излязат да гласуват, защото това е единственият начин, по който могат да бъдат смачкани всякакви манипулации на изборите, купения вот, страха и просто да се усетим като граждани, защото от нас зависи. Всъщност тези избори са колкото избори, толкова и втора част на референдума. Защото сега хората, ако препотвърдят гласа си, всички онези, които тогава излязаха 3,5 милиона да гласуват, 2,5 милиона бяха за нещата, които им предложихме като въпроси, сега просто трябва да излязат, като на втория референдум, да препотвърдят гласа си и тогава това ще се случи. Вече няма да има значение дали ще махнат 12 000 гласа,
дали ще купят 10 000 гласа, това няма да има абсолютно никакво значение. Просто в момента ние като народ и като свободни граждани ще наложим нашата воля върху тези, които би трябвало да изпълняват решенията, които ние взимаме, а те правят каквото си искат, държат се безогледно, нагло и ни крадат. Това може да приключи на 4 април и трябва да приключи. Благодаря ви, че сте тук, да си свършим работата, за да може да живеем по-спокойно и с гордо вдигната глава и да си лягаме вечер с усещането, че сме свършили това, което зависи от нас, а не просто стоим и мрънкаме. Благодаря ви още веднъж. А сега Виктория Василева, която е главният ни секретар, ще каже няколко думи. Здравейте и от мен. Винаги съм безкрайно щастлива да дойда в родния си град Русе, защото обичам този град, но не заради сградите, които наистина са уникални, а заради хората. Да не забравяме, че Русе беше градът, от който тръгнаха промените в България. Русенци бяха първите, които казаха: повече така не може да се живее, трябва някаква промяна. И всъщност това запали искрата в цялата страна. Ще ми се да върнем този дух в град като Русе, защото той има невероятна култура, има невероятни традиции, но имам чувство, че всичко това остава вече в историята. Нека да напишем тази история отново и аз съм абсолютно убедена, виждайки толкова млади, интелигентни физиономии пред себе си. Знам, че този град има бъдеще и има такъв народ, също има бъдеще с такива хора сред себе си. Благодаря ви. Искам да ви поканя да се направим обща снимка на паметника на свободата.